Cara, você acha que o Bônus abaixo marcou? Lembra do segundo gol da iniciação ali? Baixa de um negócio que eu que achei ver. E pode o chute no estaco, muito mais as caras do momento abaixo. Vou já utilizar a minha conversa que eu tenho dado nesse caixa. Cara, vai dentro do chão, o príncipe nem que chegou até. E deu até uma alternativa para saber que é na comanda, essas duas comandas, as três comandas, posso dizer se eles podem ir atrás no comando. O comando, as grandes se acabou o banho. Mas não é que eu vou comprar o banho e pode mostrar bem da opção dela. E dentro do que é cheio de dar variante, via deixa de mostrar definir até que estou a falar metade de que o último dado é o comando da linha. Que posso me poder ter nessa daí, se te dá a caixa do candle, não tem se te dá a caixa do candle. Posso cheio ou até se grija também da zema de executar na baixa do programa e o candle tem de trifar a escritura e depois também para a meta. Se a porta chega uma vez em um novo dia, produz outro environment, ou seja, por golpe de environment na baixa на вашето байне, така че то да си получи някакви варна промени. И допълнително, повечето нови шелове, баш, зете, скаш, така нататък, имат някакви блогинки да ви улеснят работа, като например пазят хистери на кои команди сте изписали в текущата си сесия, дават възможност да ходите напред-назад по параметрите на по-дълга команда, някакви такива неща, т.е. има блогинки в цялото нещо. Шеловете, обаче са и нещо, което изключва буквално абсолютно всичко в един Linux или Unix. В зависимост от това дали се намирате на BSD, на Linux или на AX, примерно, имате различен стандарт на Shell. Дали той ще бъде TC, SCASH, CSCASH, BASH или SCASH, няма никакво значение, но имате някакъв Shell. Това Shell се грижи да ви екзекютне командата. Така, тази гледна точка, много администратори са научили как да си пишат команда една с друга и те команди, Shell ви дава възможност да ги напишете в един файл и да му подадете на Shell, е това файл списък с тези команди, той да ги изпълни за вас всичките заедно. Което го прави малко по-различен скриптов език. Shell-овете не са скриптовите езици, скриптовете, които може да пишете за различните Shell-ове, не са точно програма, да ми рече. За по-скоро не трябва да го разглеждате като програма, но трябва да го разглеждате като комбинация от много други програми, които вие просто събирате и вързвате една към друга. Шеловете изхождат от идеята, че в Unix всяка една програмка има едно определено нещо, което трябва да прави и да го прави много добре. И просто трябва да може да комбинирате едната програмка с другата програмка, което ще видим, ето тук е така съм написал един много прост while цикъл, за да обясня съм шеловете, а пак, не това, това. Така. Ето ви един shell script, който е, ето и тези три реда само. Този shell script използва командата cut, използва командата dir, и след това използва командата read, и използва командата echo, и накрая целият този резултат го предава на командата tail. Тоест, идеята тук е да съберем няколко команди. Специално за shell-овете ще наблегна малко да обясня какво е, защото за хората, които не са пипали shell, това нещо изглежда като магия. Командата cut се използва, за да може да разцепи даден файл на определени колони. И идеята тук е, че ние с тире D казваме, че това ще бъде делимитър, т.е. разделителя на тия колони. Файлът на ETC password има в себе си баядове, в които има, които са разделени с двоеточие. Нека да видим файла. Така, ето ни го последните 5 реда от този файл. С командата tail ги извадихме тези последни 5 реда. Виждате, двоеточие, разделени са колонките с двоеточие. Така, командата cut след това казва, аз искам само 3 полета от този файл. Искам първата колона, третата колона и четвъртата колона. Връщаме се обратно тук и виждаме, че първата колона юзернейма, защо трета и четвърта съм написал, няма значение. Първа, втора, трета, да. Трета юзер ID-то и четвъртата гида. Така, група ID-то. Искам само тия неща да ми се разпечатат, без и този хикс, който имаме и тук като втора колона. Виждате ли? Така, само че това, което се получава е, че тази първата команда, като я изпълним, нека да я изпълним. Така, първата команда, и пак ще сложим tail 5, за да не фърля си много редове. Така, първата команда ни вади е тези редове. Така ни дава всеки един ред от файла. Съответно, той е разделен все още с двоеточие.
Сега, следващото нещо, което искам да направя, е да разкарам двоеточието. Съответно, Shell тук ми позволява аз да подам стандартния output от първата команда от cut, да го подам на друга команда. Тук, може би, ще направя само едно CD, така че се вижда командата. И тук ще му кажа с tr, която е команда за транслейтване на чарактери, ще направя от двоеточието да се, двоеточието да се замести с празно място. Така, и пак те отидем 5. Идеята е, с търа подменихме двоеточието, както виждате, и вече имаме празно място. А тела, всеки път тела, за да може да виждаме само по-малко редове, защото видяхте иначе колко много редове излизат там на, от този файл. Така, идеята значи на Shell е да ми даде тази възможност да мога да хвана сътъдалата от едната команда, да го дам като сътъдаид на другата команда, а после сътъдалата от втората команда да го подам на сътъдаид на следващата команда. Това е нещо, което Shell ми дава. Това нещо се нарича пайпинг. Да предавате, да пайпнете аутпута към инпута или от инпута към аутпута и така нататък. Да правите някакви такива пренасочвания. Shell ви дава възможност да пишете файлове и всяки други такива неща, няма да задълбочаваме в това. Искаме да разгледаме само ето е този скрипт. Следващото нещо, което ни дава Shell, като други скриптови езици, ни дава цикли. Съответно, тук имаме един while script. Готвеното в случая е, че за всеки един ред, който ние взимаме от etcpass svd, ние можем да го подадем на while цикъла и да вземем този ред като променлива. Сега нека да го... Това как може да го вземем като променлива? Ми имаме една команда read, която read команда е много тривиална команда. Тя взима всичко на sutdin и го асайнва към променлива. И вие може да кажете как искате да се казва тази променлива. Ако дадете само една променлива, всичко до натискането на Enter, т.е. до New Line Character, ще бъде взето и ще бъде асайнато на тази променлива. Ако дадете две променливи, то тези две променливи ще бъдат асайнати първо до първия Space или до първия Input Field Separator. Това е важно нещо, след малко ще го зачекнем по-сериозно. До първия Input Field Separator, това отива в първата променлива. До втория input, от първия до втория Input Field Separator отива във втората променлива. И така, тук сме направили три променливи. Ако имате повече от 3 стойности, примерно имате 4 колони, то тогава в последната променлива ще имате всички останали. Т.е. ако имаме, както имаме 3 променливи, обаче ни се продадат 4 колони, то тогава в последната променлива ще имаме 3-та и 4-та колона взети заедно. Така работи read. И всеки един ред е разделен с new line чарта. И сега гледайте какво се случва. Значи, за да го илюстрираме това нещо, while read AB, точка и запитая, echo, SA, запитая, SB, така, done, тя отиде N5. Python, ZB. Къде е? ZB. Дуто за Black B. Така. Така. Сега. Какво направих? Взех output от TR, който е реално output от cut командата ми. Cut е върху файла ми, TR е само върху сътъдалата от cut. И той, това ми идва сътъдалата тук на TR. Сътъдалата от TR отива в while. While за всеки един ред подава сътъдалата, който ние имаме, на сътъдалата на read. Като A и B. Само, че имаме три колони, както видяхме. Гледаме малко по-нагоре, три колони са. Разделени са Space. А ние имаме само две променливи сме дали, A и B. И се получава това нещо, което аз ви показах. A е първата колона, а B е втората, колона, втората и третата колона. Сега, ако искаме това нещо, да го направим така. Запитая SC. И тук слагаме само C. И вече имаме три отделни колони, както се вижда, като резултат. Така. Това нещо е един прост shell скрипт. Защо това е важно за вас? Защото всичките администратори използват подобни неща, за да си автоматизират работата. Да преконфигурират машината ви, да ви инсталират нов софтуер, да ви настроят, да ви направят всички директории за вашия софтуер, да ще деплоявате. Важно нещо. Освен това, както казахме, shell се използва за всички екзекюшени. И за shell шока, като говоря, ще ме разберете колко неприятно е това нещо, че shell се използва за всичко. Така. Връщаме се тук.
горе. И сега ще се върна вече в началото тук. Execution shell-а е много неприятен от гледна точка на това, че ако нещо прецакате в path командата, environment path-а, или няма може да стартирате нито една програма без да напишете пълния път до програмата, защото тя не може да бъде намерена, ако unsetнете path-а. Или ще стартирате, примерно, програма, която се намира локално вътре в текущата директория, която ако администратор направи дефалтния path на всички потребители да бъде първо да се екзекютува в текущата директория, байнерито, нещата стават много неприятни, защото един от тия юзери е root. И той където да отиде, ще търси първо съответната команда дали има в текущата директория и до там с тази машина. Така, начин на екзекютване на програма, може да се напишете непрекъснато директно името на програмата. Да кажем, на тия програма е date. Date е много проста командичка, която ви взима текущото време и ви го показва в някакъв формат, като ви имате контрол върху резултата от този формат, плюс може да ви сетва часовника на компютъра. Всичко много хубаво, обаче вие не знаете къде се върна тази програма. Просто пишете тази програма, не напишете date и shell за вас проверява всички директории, които са описани в path-а, къде се намират и реално ви се дава пълния път до тази програма. Другия вариант е в текущата си директория да, ако там се намира вашата програма, в текущата директория да екзекютнете програмата с точка на клона. Тогава shell знае, че това binary трябва да се зареди и да го екзекютне това binary. Изглежда като тривиална задача. И третия вариант ви е пълен път, да кажем, ето програмата ви се казва bin, ето къде е така. Това, което искате да направите е да стартирате тази програма, ами окей, изписвате пълния път и ще стартира. Ако тази програма не е binary, то тогава ще има интерпретира всеки един ред от този файл, като команди, които ви искате да изпълнявате, или shell скрипт на съответния shell. Тоест, ако в този скрипт е тук е така bin, има shell, bash shell, sh shell, bash ще го интерпретира. Ако в момента сте с c shell, от там на bash команди, т.е. if we are going to read тези неща, които са специфични за shell, за sh или за bash, то тогава sh ще на първият на такъв ред ще ви каже, абе тук не разбирам какво сте имали предвид. Съответно, ако тук имате примерно Perl или PHP, Bash-а ще се опита да го екзекютне така, както би екзекютнал Bash командата. Така, сега трябва да разберем обаче как работи Shell. Shell, казахме, че ни подготвя параметрите, командните параметри, параметрите, които ние подаваме на командния ред. Тоест са ARGV, нещата, аргументите, които ние подаваме на нашата програма. Ми как ги подготвя? Първо ще се върнем на как се екзекютва binary на C. Давате му да имате там exec, exec v и така нататък, exec звезда функциите. И обикновено давате един string, който е binary, който искате да се стартира. В зависимост от коя функция е използвата на exec, това binary може да се търси в пътя или може да се изисква да бъде с full path. След това подавате някакви поинтери към или масив от поинтери с параметрите, които се очаква да бъдат аргументите, които вие ще подавате на тази програма. Сега разберете, че Bash е писан на C. Съответно, това, което се получава е, че Bash, за да ви стартира даден binary, той трябва да направи exec. И първото нещо, което прави за вас е да търси къде е пълния път, за да може да подаде на exec функцията на C, да даде пълния път, не е така. Прави това резолвинг, намира го и ви подава на exec. След това следващото нещо, което трябва да направи, е да ви подготви първи, втори, трети, пети, стотни параметър на командната линия към вашата програма, не е така. Съответно, за Bash, ето този целият ред е един ред, не е така. И той трябва да направи разграничение кое са параметри на една команда, на втора команда, на трета команда. Първо, Bash знае, че Pipe е special character за него и казва, до тук беше първата ми команда. Съответно, взимаме и тази команда, ето тук е така, ето ни е тази команда. Така, ето ни е тази команда, ще разгледаме, ще фокусираме само върху това нещо. Cut. Да кажем, че се намира в bin cut или user bin cut, в зависимост от това на каква дистрибуция сме.
баш ми прави резолвинг като съответния пап, намерим ние целият път и го подава. Следващото нещо е, по някакъв начин трябва да разграничим, че това е един параметър, това е втори параметър, това е трети параметър, така нататък. На тия неща трябва да ги разграничим, не така. Стандартно баш използва Space Separated, Space Tab Separated команда линия, което означава, че тук между кът и тире D, ако имаме Space или Tab, това нещо е, означава, че преди този Space или Tab това ни е командата, след това това ни е първия параметър, след това тук ако имаме Space или Tab това ни е разделение към следващия параметър и така нататък. Този сепаратор, който е за съответните аргументи, в Bash се държи в една environment manager, която се казва IFS, съкратено Input Field Separator. Така, сега си представете, че това тук го сменим на от интервал на точка. Тъй малко видяхте как работи онлайн цикъл, не? И доказахме, че работи. Аз тук в почивката съм чух, то не работи, така че тествах точно това нещо. Малко се притесних, какво се щупих. Така, доказваме пак, че това нещо все още работи. След което му казвам export ifs равна точка. Сега това, което трябва да забележите, то изглежда като да работи все още това нещо. Това, което трябва да забележите обаче е, че за първата ни запетайка е тук е така. И ще ви върна на това, че read реално казахме, че разбира от колони и първата колона цялата е слага в първата променлива, втората променлива, третата променлива и ако има последващи, също отиват в третата променлива. Тук обаче read си вика, ама то няма колони, защото там няма точки. Абсолютно същото нещо. Сега забележете, че сложих точка тук. Секунда. А не, аз исках това да го изтрия цялото. Извинете. Така. И какво съм направил с точката? Направих стринговете, двоеточието да е точка. Реално, тук мога да махна търъто, т.е. да използвам това нещо, да махна търъто, така, и да му кажа на ifs-а двоеточие, и тук ще премахнах една команда, като контролирам не тарикатско input field separator. Това изглежда като да е много яко нещо, да пипаме така тази ситуация. Проблемът е, че така както експортнах Input Field Separator, той ще да си дава всичките ми команди. Другия проблем е, че от тук нататък вече аз нямам контрол върху какво е New Line. Защото това беше Input Field Separator ми току-що. Сега да си оправя шела. Или трябва от някъде съм си сейвнал стария input field separator да променлива, или да знам какъв точно е бил. Аз даже не знам как се изписват тия чарактери, дето са за input field separator за space tab и комбинацията, защото input field separator може да бъде повече от един чарактер. И тъй като не го знам на изус това нещо, обикновено когато се пише shell script, някой трябва да се запише input field separator някъде. Обаче, сега вече като знаете за input field separator, направете се на лоши хора. Замислете какво би било, ако вие промените input field separator на човек, дето си мисли, че space му е input field separator и го подмените с нещо друго. Тогава се получава главното нещо, където той в първата си променлива взима всичко. И той седи и се чеши. Така, това е много интересен казус. И преди да продължим нататък с как се екзекютват бинарки и проблема на security проблема, който ще обсъдим с ifs-а, трябва да разберем какво се случва в етоа shell script. В етоа shell script имаме първо един shell, който е екзекютнал една команда. Това е команда cut. След това, той е спалнал нов shell, minbash, в който се екзекютва командата tr. Това е заради пак, което е така. След което tr-то е спалнал нов bash, което е така, заради while, където се изпълнява нашия read и нашия echo. Това, което трябва да ви направи впечатление тук е къде се дефинират променливите.
обхвата на една променлива, става много интересен казус. Ако в първия шел, където е кът, ние сме дефинирали променливата юза. Ай да си взема мишката, за по-лесно да показвам. Така. Ако в първия шел, където ни е командата кът, ние сме дефинирали следните две променливи. User равно на 111 и UID равно на 12. Въпросът ми е, накрая като приключи, ето е това нещо, какви стойности ще имат User и UID предвид, че в Reader ги сетване. Тук е така. Кажете ми. Моето съжителите да се обадят. Защо ще бъдат същите? Знаеш ли защо? Защото нали има тези процеси и те се копират там. Се ползват копия на тези едно. И промяната в едно в детския процес няма да отрази. Точно така. Казва се тук е, че много хора, докато пишат shell скриптове, дизагадват, ето е това наследяване, което се случва. Защото за тях, в техния си баш процес, те са написали pipe или какво си, обаче дизагадват наследяването. Съответно, една променлива, която е дефинирана тук, тя не е променлива, която е дефинирана тук в тъдато примерно. Даже в тъдато реално може изобщо да няма. В зависимост как е дефинирана тази променлива, т.е. дали може да се наследява, защото във баша може да дефинирате дали променливата трябва да се наследява или не. И се получава неприятния казус, в който вие не знаете тази променлива е ли тук или няма. Съответно, за да може да подадете дана променлива надолу, вие трябва да подавате на командни ред. Тоест, вие ако тук я нямате в този шел, в този шел първия я нямате и не сте я подали на тоя, то тогава в последния където е лава, тая променлива така е ниче, нямате като стойност. И другия по-неприятен проблем, че повечето хора си мислят, да, окей, не, аз ще сетна, накрая ще обходя всичките и накрая ще оставя на последния ред, не ще оставят стойностите на юзер и уит, тези, които са последните отварят. Ще останат, ама в този процес, дето ще умре в момента, в който стигне последния ред. Вие няма да продължите от тази команда надолу, а реално ще продължите от нея, но без лава и другите неща. Тоест, или трябва в този shell тук, при тела тук да сте останали, в ехото е тук да си по някакъв начин да се запишете променливата, което обикновено става в файлове, или трябва да има тотално да дизагадвате стойност на нататък. Съответно, от тук идват някакви скрити проблеми в баш. Недоглеждането на променливите, т.е. обхвата в какъв контекст те работят, е едното. Следващото нещо, както видяхме, е input field separator, много неприятен. Мога да го пребем. Но тук съм отворил едно експлойтче, което е сериално експлойтче и е доста старо. Тъй след си, че трябва да изпълним bindate. Нещо напълно цивяло. Атакуващия по някакъв начин успял да ви накара да се сложите като root, да се сложите в пътя на текущата директория. Как не успял да изложите на тази глупост, няма абсолютно никакво значение. Направим. Така. След което, това, което вие правите е, сменете input field separator. Ето къде е така. Пак, как сте го направили без админа да разбере, не е много ясно. Абстрахираме се от тези детайли на експлойта. След това input field separator на среща. При което атакуващия ръб във вашата програма, програмата се лънчва, тя би трябвало да стартира bindate. И това, което се случва е, че shell-а, вие сте му подали bindate, shell-а го разцепва на bin и date с space-ове вече, премахвайки. Това, което видяхме преди малко, като сложихме ifs-а на двоеточие. И програмата трябва да натърси, вашия систем е тук е така, ще трябва да натърси не bin date, обаче ще търси bin interval date. Това ще търси като стрик. И ако в текущата директория вие имате някакъв скрипт, който се казва bin, както тук е направил човека, който прави тия неща, и до там става машина, олната. Очевидно, това е малко неподявано, но показва просто иллюстриране как промяната на една environment променлива, която е не тривиална, както видяхме environment променлива, може да ви пребе максимално. Така, сега трябва да имате предвид, че нямате машина, която няма shell. На един Unix машина, която няма shell. Всичко, което правите ремонтли на тази машина, се изпълнявате shell. Всеки един web application е бил стартиран от shell.
ако вие по някакъв начин може да повлияете, примерно на това, което стартира вашите Perl скриптове, то означава, IFS е една така промена, която винаги се наследява от шелновете. Ако вие сте повлияли, примерно на MicroWSGI или FastGI, демончето, което ви стартира вашия скрипт, вашите скриптове, да кажем, на PHP или на Perl, то тогава система, който вие екзекютвате, който, когато вие правите система във вашия скрипт в език, вие правите примерно bin date, наклона на bin, наклона на date. Обаче, тъй като input field separator се наследява от това, дето е стартирал от MicroWSGI или FastGI, това се разцепва от shell на bin date. Да, това би трябвало да щупи абсолютно всички системи. Но ако атакуващия по някакъв начин успее просто да го повлияе на това нещо, изведнъж атакуващия вече казва къде искате да стартирате съответните неща. Това е напълно различен екзекюшенът. Така. Продължаваме нататък. Той експорт къде е хубаво написан, ще гледам, че инвестира най-вероятно това нещо. Как се стартират програмки в Shell? И като на другите програмки езичива надолу, можете да изпълнявате с бактикчета, командата. Резултата от сута да алта на тази команда може да бъде присвоен на променлива. Т.е. тук от две може да имате A равно на това нещо. Абсолютно същия еквивалент е долар, че с кобички. Това защо направено е първоначално шелът си давам само бактикчета, обаче представете си, че вътре в тези бактикчета искате да изпълните друга шел команда. Става бактикчета в бактикчетата в бактикчета и така нататък. И ако едно нещо трябва да се... и като трябва да и вътрешните да ги ескейпнете, ако има и още една навътре, аз съм виждал шел скриптура, в които има 6-7 ескейпа в началото на реда, защото започва да екзекюшен някакъв. За да не се налага толкова много ескейпове да се правят, се прави долар чест кобички, което е еквивалента. И когато вътре в тази команда имате също долар чест кобички, ще знае, че трябва да е вагането първо. Първата, най-вътрешната команда, после по-вършната и така нататък. И разкриването на скоби повече по-хоро от математиката има лесничко и знаят как се случват нещата. Другото нещо е да екзекютнете команда, това тогава реално екзекютва, не прави форк, не пуска още към баш, а реално подменя текущия ви баш процес с командата, която вие сте екзекютнали. Това е разликата. И можете да кажете и на някоя команда, която в момента не е екзекютабъл. Можете на баш да му кажете, стартирай тази. Или ако това е скрипт, стартирай го. Сега, когато не е екзекютабъл командата, по-новите башове не се опитват да го екзекютват. Те не имате пред това, че реално зареждането на команди в Linux става с една библиотека, която се намира в lib64 и тази библиотека се казва ld.sol. ld-обикновено някаква версия. И ако и тя е екзекютабъл тази библиотека, ако на тази библиотека и подадете едно байнери, което няма екзекютабъл пермисии, тя пак ще зареди и ще екзекютне байнерите. Така, сега, тия начини за екзекютване на команди, очевидно, дават възможност вие да екзекютвате subshell-ове. Всяко едно от тия на бактикчетата, долъчетата, това е екзекютване на subshell. Като екзекютвате този subshell, резултата го присвоявате на промените. Тук, отново, IFS идва като проблем, за да разберете, че резултата от това нещо ще бъде разделен по един или друг начин. Така, извършно не както вие сте се дефинирали. Както вие сте се дефинирали IFS промейнва. Следващото нещо е restricted shell. Идеята на restricted shell е да първо дефинира някои опции на баш. Имате една опция, която е interactive shell. Това значи interactive shell, shell следи Saturday Saturday и ви дава възможност от клавиатурата да пишете някакви неща. Може да бъде non-interactive shell, когато вие реално сте екзекютнали команда, без да имате където сетъдралата, примерно не ви е директно атачнат или нямате сетъдрин в момента атачнат. Някакви такива неща. Това вече се случва, когато се сетвате на сървър от среща и изпълнявате директно една команда, тя няма терминал, на който да се закачи, т.е. тия сетъдрин и сетъдралата няма къде да отидат, защото няма терминал.
Другия, това са опции, наречено на Баш през стартирането му. Може да прочетете манната страница на Баш. Предупреждавам, че манната страница на Баш е една от най-големите манната страници, които може да прочетете в Linux, което е просто причина, че описва това на език. Не, скрипто на език Баш. Освен това, имате restricted shell-r, което дава повече проверки на променливите и по-малко функционалности, които може да правите, които няма да ви се наследи ifs, ще бъде сложен на някакъв path, който вие нямате контрол върху него, не може да го пипате. По environment не може да пипате. Имаше още доста други неща, но гледате, ако трябва да напишете някакъв secure shell script, който да се изпълнява примерно при логин, искате точно това нещо да бъде в такъв restricted shell, за да не вземе да направи някоя мизерия. Внимавате с тия. Идеята е да направим един вид use warnings, use strict на Perl, само че е много по-ограничен, така да го кажа. Затова имате restricted shell. Сега, преди да обърна внимание на Shellshock-а, се върна пак в началото, да съм дефинирал там едни неща, които добавих днеска точно. И това са масиви и хешове. Bash поддържа масиви и супер изненадващо за вас, сигурно, който не е ползвал някога Bash, поддържа хешове. И двете неща по никакъв начин не трябва да се абюзват. Тоест, разберете ми така, ако сложите повече от, да кажем, 1000 елемента в един масив на Bash, това ще бъде 10-20 пъти по-бавно от 1000 елемента, на който да е скрипт в език. Още и Java да компилирате и да пуснете, пак ще бъде по-бързо, колкото това нещо да работи с този масив от 1000 и повече елемента. Хешовете на Bash са частен случай на масивите, абсолютно аналогичен случай. Ако сложите повече елементи в един хеш, не очаквайте бързо да работи вашия шелскрипт. Memory hungry и CPU hungry е търсенето в масиви и хешове. Добавянето в тия масиви и хешове също става много тежка операция. Тоест, ако нашия скрипт не верифицира колко параметъра се опитва да вкарва в един масив, като например най-тривиалното нещо би било да използваме Bash, като директно заредим резултата от един файл в една променлива, т.е. контента на един файл в една променлива и после използваме тази променлива в някакъв файл цикъл, примерно, то този файл може да бъде и 100, може да бъде и 100 мегабайта. Bash не прави проверка на много голям файл. Вие трябва да направите проверка, преди да почнете да отваряте този файл. Сега обаче ще имате преди, че ако правите подобна проверка, като например да преброим колко реда е този файл. Имате команда, която се казва load count, vc, и можете да изпълните с -l опцията и да видите колко реда е в този файл. И ще върне едно число, и вие базирано на това число може да решите дали искате да отворите този файл или не. Много хубаво, обаче тогава вече имате риска нещо. Защо? Защото вие не сте отворили файла да видите колко реда има, а реално сте направили проверка в един файл и след това отваряте, може би същия файл. Но може би е един много интересен казус. И тъй като Bash не е от най-бързите шелове, race condition много лесно могат да се постигнат. Съответно, най-добре би било да използваме file locking, когато ни трябва security, за това нещо на Bash. Какво представлява file locking-а? Аз ме обяснявах за file locking-а, не? Добре, прекрасно. Значи, за файл локинга просто идеята е да използвате този файл, който вие ще четете, да го локнете първоначално, за да може не файловата система да го локнала за вас и никой да не го променя. И вие след така по този начин никой не може да ви го променя, освен не очевидно луп. Но не, тогава не седнете да снимате толкова. Ако root ви експлойтва, не root ви експлойтва. Ако сте си направили файл локинга, race condition-а изчезва като проблем. Обаче пък тогава идва performance issue. Файл лок е лок и другия казва се, какво се случва, ако shell скрипта ви умре, докато вече е локнал този ресурс, трябва някой да локне файла. Случват се тия неща. Ние имаме една система, където менеджира DNS серверите за 11 години, където я ползваме, там где за първ път не се случи файл локинг проблем. Не който имаме с някакъв, да сме оставили лок, който не сме почистили. Но очевидно това също е перформанс проблем, който може да се случи. Пък от друга страна гарантирате, нали? Security. Така че не,
benefits, risks, не, така ги гледате нещата. Да, могат да се ползват хешове и масиви. Обаче как се дефинира един масив на баш, един интересен казус? Сега ще ви покажа. Значи, искаме да направим масива ARR и той да има в себе си A, B и C като стойности. Ехо S. Така, ето ни ги всичките стойности. Ето ни първат на 0, 1, 2 като стойности, не така. Сега забележете обаче много внимателно дефиницията на нашия масив е така и така. Сега представете, че пипа минус. Вместо да имам 3 стойности, ето дали ще направя това нещо. Само да видим и в момента, окей. Да. Защо така не се работи това, което се очаква? Не, това работеше. Добре, проблемът тук, който се опитвам да обясня, не знам защо не се случва, ще погледна защо не се случва, е, че вие може да предефинирате сепаратора, който е за параметрите тук, и в момента, в който вие дефинирате това нещо на стойност, която не се очаква, т.е. не space tab, това, което се случи, е, че вие от масив от 3 елемента ще го направите на масив от 1 елемент. И изведнъж втория и третия параметър изчезват, essentially вие сте ги изтрили от масива. Това нещо може много лесно някой да го да се възползва от него, за да ви прецака вашия shell script. Така, съответно нова input валидация трябва да се направи на shell script-овете. И едно от странните неща е, че shell script-овете ви позволява да дефинирате функции. По-странното нещо е, че освен, че може да дефинират функции, тия функции могат да бъдат дефинирани в променлива. Мислете му по-скоро като ламбда функции, ма не баш. Тая променлива може да бъде environment променлива, което е още по-грубото нещо. И 2014 година, около септември месец е така и така, излиза един много неприятен бък, който беше кръстен Shellshock. Shellshock е на първ поглед не толкова голям security проблем, на първ поглед. Казва, че в environment domain-ва вие можете да сложите функция, ето ли функция, ето кода на тази функция и след това, след края на тази функция, да екзекютнете команда. Тогава, когато се стартира този shell script, този bash, той еванетва тази функция, за да може да е тази променлива е варене, това вижда, че вътре има функция и освен, че зарежда тази функция, т.е. е този код, веднага е варене, това е тази команда, която следва след функцията. Повечето хора се казват какво толкова. Не е голяма работа. С изключение на факта, че към командата е command line browser и може да подава environment променливи под формата на хедъри на веб сервер. Веб сервер взима тия хедъри и ги подава на shell скрипта, на shell-а, който ще стартира CGI-ката. Разбирайте, вашето PHP, Perl, Ruby, whatever, там скрипт. И тъй като го подава на shell-а, shell-а взима тая варна променлива и трябва да я подаде на командата надолу. Обаче, преди да я подаде, evaluate-ва променливата. Evaluate-ва вижда, че има функция да те дефинира. И като вижда тази функция, решава да, аз трябва да еванете кода на тази функция. След като приключи с еванетването на кода на тази функция, изпълнява следващите команди. Remote exploit за някои системи, remote root exploit направо на софтуера. През web сервера, без актуализация, без нищо, е тривиално толкова до свежеста до един и такъв ред. Това е Shellshock.
И ако някои хора си мислят, че това е митигейтното, да, апгрейднат е баша, фикснато е в баш, това вече не се случва в баш. Ама искам да ви кажа, че има толкова много свичове, рутери, амплайанси, да го наречем така, най-общо казано, които от 2006 или от 98 година не са апдейтвани. И си носят този бъг в себе си, който е функционален бъг в баш. И аз е тук и така съм си извадил в къде беше. Бъдове, че след функцията помираме с помирането. Да. Чай секунда да извадя къде бях оставил линка с Shellshock-а. Искам да си прочетете... да прочетете фикса. Ако ви е интересно, да прочетете фикса за този проблем, да разберете реално си кода, който е продюснал този проблем толкова време и защо никой не го е видял. Реално това е input валидация на environment. Какво се случва? Bash взима environment по мейнита. И environment е за код. За да направим code inclusion вътре в shell. Първо, що изобщо може да правим code inclusion, един по-интересен казус. Ако имате, ако използвате Bash-а ви се стартира, т.е. ако CGI изпълняваше винаги binbash layer, това нямаше да е проблем, защото нямаше environment да има изобщо функция на себе си. Обаче, имате следния казус. Ние там имаме да се едваме това код. След това, очевидно, там трябва да имаме всички shell чарактери, които са available, когато дефинираме функция. Не? Съответно, всичките чарактери трябва да бъдат там възможни. Съответно, ние не можем да изчистим тук така някакви магически чарактери, разбирате? Това, което трябва да направим, обаче е да разберем къде свършва функцията, което хората не са направили. Реално се казали, но от началото на стринга, т.е. от началото на environment менювата, до края на environment менювата, този целият стринг е варметъл е като shell. Което не е желания ефект. Защото като направим точка и запетая, и се вкараме функцията и се изпълняваме колкото си искаме наши команди. Пускаме си subshell-ове, може да направим reverse shell. Не, имаше една страничка, ако търсите в Search Engine-ите малко повече, ще видите една страничка с различни експлойти на Shellshock. Да ви пусне reverse shell, да ви пусне да си каже IP адреса, да ви каже супер много неща. Така, искам да разгледате, ако ви остане време, как си го фиксне това нещо. И не, може да разгледате самата дискусия тук, има допълнително за тоя патч информация, какво са направили. Ако ви мързи, просто разгледате тази страничка, тя ще ви даде малко повече информация за Shellshock. Накратко е това нещо. Съответно, Bash-а се оказва да е много, т.е. гледа като толкова тривиално, не е много сложно нещо. Да експлойтнеш Bash се оказва толкова ценно. Други подкаст security related неща с Bash, мисля, че няма за които да ви говоря. През годините имало все някакви проблеми, но това се е софтуер, все пак е много бъгове, но от гледна точка на security, логическите проблеми са точно свързани с input field separator-а, с валидацията. Сега, трябва, че енкодинга на Bash е нещо, което се променя с еваденото мейните, там LANG и LTO. И съответно, много малко скриптове, изобщо си правят проверка за тия промени. Да ви кажа, че почти няма скриптове, които да ги сетват тя. И ако вие не знаете какъв ви е кодинга, реално не може да направите верификация на инпута като на чарака. Съответно, трябва да внимавате много за тия неща. И пак казвам, валидацията във ваша е доста по-нетривиална. Обикновено могат да валидират или с regular expression и built-in на Bash, които не са чак толкова мощни, или с grep. Ехо параметър, pipe, grep. Еди какво си да верифайме, че това нещо е това, което го е дал потребителя. Това, което не се усещат е, че environment може да има функции. Както видяхте, Shellshock-а не е само той е митигейтна до толкова, доколкото ремонтни може да се експлойтва вече. Обаче, реално, вие все още ви е позволено да слагате функции в environment menu.
И ако вашия environment не е насетнат и не е почистен до това, което само на вас ви трябва, т.е. скрито е първоначално да прави само това, да почиства environment, ами, цъцакали сте. Няма как да фиксните това нещо по-нататък. Защото вече се е инкурнал в този код, екзекютнал се е този код, дето вие не искате да се екзекютва. Така, ми мисля, че с това приключваме. Другата седмица, контролно, ще ви кажа коя зала.